Стои малко. Трябва ми големия ключ. Слави, ела тука, бе. О, бе, тате! Ела тука, бе. Веднага. Стига, бе, тате! Веднага казах. О, добре, де, тате. Ай сега, моето момче, подай ми ключа оттам. Абе, тате, дай 10 лева. Абе, дребен, за какво си пак пари, бе? Аз да ни ги беря от дърветата. Защото си купа нов скин в играта. Нищо няма да ти дам. Ай, давай ми гаечния ключ, сега, защото имам работа. Тогава си го взимай сам. Оф. Ей, мамо, стара. Пешо, ела ти, бе, моето момче. Пешо! Какво пак, бе? Какво пак искаш? Абе, подай ми гаечния ключ, бе, моето момче, да оправя спирачките, бе. Абе, тате, дай ми 50 лева. За какво сте 50 ле? Аз да не ги сера тия пари, бе. Еми, защото искам да отида на кафе с приятеля. Ма какво това кафе 50 ле? В Рим ли ще го пиете, бе? Нищо няма ти дам. Дай ключа и дърпай. Знаеш, че си такава скрънга. Ако седнеш на пирон от тебе, ще излезеш 100 метра бодливата. Аз не теби като тафана, бе. И аз се оправя сам. Ей, сам се оправих. Жена, я ела тук, удари спирачката да видим. Работи ли, бе? Ей, за всичко ли трябва, че върха след газа, бе? Поне като се реши да си пускаше водата. Мръсните гашки ще му пират, ще готвя, ще чистя. Сега и колата ще му оправя. Ей, не случих на мъж, не случих на нищо. Живота ми си мина да слугувам. Колко мъка има по този свят. Ей, да се бях родила мъж, бе. Да бях богата, да бях избягала с куршията келеш с келешите. Овца такава, просто сам ще оправя, сам ще оправя. Най-сетне излезнах от кома. Трябва да го полея с малко рихия. О, тате, тъмън на време излезе от болницата за деня на детето. Какво си ни взел? Ако това видео ви е харесало, абонирайте се и харесайте. А в нашия канал може да намерите още много такива забавни видеа.